Добра работа на Краев, първо в дефанзивен план, за да отнеме, след това и с хубавото центриране в краката на Уелтон, който стреля от малък ъгъл, заради фантастичните действия на защитниците и полузащитниците, защо не и на нападателите в червено и черно. Първо спасяване, да вкара топката в центъра към Рикардиньо, сега обаче Филип Кръстев може да го направи вместо това индивидуални действия, води до оголване на зоната на Ненов. Милошев, разбира се, е готов да подсигури. Алан Диас също ще трябва да се справя с Уелтон, който отново центрират. Много добро диагонално подаване на гърдите на Роналдо, който сега ще изчака Ивелин Попов. Дигаше безпомощно ръце Ивелин Попов. Може ли Левски да осъществи достатъчно опасен преход в тази ситуация? Пас за Евелин Попов в наказателното поле. Твърде силно обаче е подаването. Иначе точния момент за пас от бразилеца. Никаква засада на Попов. Уелтон срещу Ненов. Успява да се справи и след това остро подаване. Шанс за Филип Кръстев. 1-0 за Левски. Още веднъж ключово решение, бих казал, на Филип Кръстев тук да върне топката към левия фланг, защото защитниците на Локомотив София очакваха тя да бъде превъртяна до десния. Уелтън надигра Юлиан Ненов, след това достатъчно остро подаване, което затрудни Гайе. И от тази позиция Цунами може да пробва от тази дистанция много мощен шут. Краев се готви за директен обстрел, прави го с дясното си рамо. Арогантен в най-добрия смисъл на тази дума. Панамския национал, която обаче, това е още веднъж, може би най-доброто положение. Сега вече и със силния във въздуха Мартин Райнов. Локомотив София може да бъде още по-опасен един на един.